Няма да ти вземеме, бебе, не бой се. Той гони баба в люка, обаче тя е кастрирана. Котара. Голямо удобство има ли са да са кастрирана. Виж, ректи се развали. Не мога да ти обърна внимание, чакай. Харесваш ли ме, миличкия той? Ела, айде, дай. Ела да те видим. Тебе. Тебе. Я седни, Симон. Симон. Айде, седни и покажи ушите. Те с тия дръпнати уши много грозни така стоят. Симон ще целува. Еля при мен. Еля. Той е по-дръпнат. Симон е много влюбил. Кой е душата моя? Кой е душата моя? Се мои ли? За тебе снимки не ти трябва. Стига да направим една. Зови ми се след. Виж това на Рекс какво. Да. Я каза, че е някакво пак тумор, ама добро качество. Еля при мен.